Здравейте, аз съм Кемпър, а с мен е Електрик. Да, Електрик. И днес започваме новия ни канал, първия ни клип. Да, и сме леко притеснени. На Skyblock. Да. Обрахме се Както виждате, дръвцето. вече сме започнали, взехме си дървото. Даде един саплинг и една ябълка. И вече сме си направили като генератор. Той е генератор. Генератор е. Не мога да кажа. За Не къбо. падай долу. Защото можеш да се гличнеш. Няма. Аз съм бърз. И така. Ние ще развиваме нашия... Skyblock. Да. В кой сървър? Неговото име е... Iron Crown. Той е... Добре бе. Неговото име е. Да. След рекламите по... Нова телевизия. Давай, аз мисля да няма мърдни. Да. Мърде, пречиш ми. Ето, Майко! ето се радваш, ето да се радваш. Ето да се радваш. 3 метрата. Ето да си радостна. Също така ми трябват и 2 пръчки. Малко дръвце. Забелязвам ли си, че и тук като паднеш в лавата ми ти си кръв? Добре. И моля да се абонирате. Защото иначе не става скучно. Да, имам какво. Опа! Човек, тук всъщност трудно се гличваш. Виж. Ето сега нарочно се опитам. Ето, гледаш ли? Бутата. Да. А това клечки, пръчки, нещо. Дръвце. Ето ти 2 клечки. Да, идеално. Ама и на мен направи една кирка. Каква дай? Диамантина. Толкова искаш. Добре бе, ето половината къбълстон замина. Къде заминал? Хвана си пътя и... Ето ти. Мерси. Мога да ти направя по-готино, ама още не. Какво по-готино е? По-готин генератор. Аз мога да направя с 2 страни. Добре, ига ти бързо дете стане изведнъж. Аз мога да направя и от 2 страни, искаш? Нямаме лава. Чай, Трябва ми едно лава. Имаш ли лава? Абе, човек. За каква лава бълнуваш, бе? И сега ще направя втори генератор, бе. А, да, е. Хитро. Ма вода. Чакай малко, бе. Тъй. Брат, нямаш вода. Имам. Откъде? Лед. А, да, ти са 2 лечета. Вот. Трябва ми малко дърт. Едно... имам. Една ти камък, бе. Не. Така. Тук слагаме леда, чупим го. Ето. Двоен генератор за... Ой, вече кабел остана. Да. Как се стряска. Саднах се, човек. Спомням се изтопоря. Добре, 2 къбълстона и 2 изгоряха. Чакай. Аз тук се грижа за фермата ни. Че богата ферма имам. Всъщност той какво е? Едното единия, другото и такова. Какво беше? Какво беше? Тиква. Да, също така може да се размножи малко гъбки. Вой, човек! Кой? Че то значи да имаш бързия рефлекс. Ще се изтопоря долу. Няма къде да се изтопориш. Нали го съзнаш? Да, пак да се бъгна. Да, той преди малко... Вау! Какъв беше този лак? На 2 FPS.
Вау. Ето сега виждам с Майнкрафта на картинки, човек. Моя в момента е точно 30. Ма ти не снимаш. Гей го е. Шанса. Още малко кабелстон ще ми дадеш. Чакай, имам 14 само. Стигаме. Чакай, че падна. О, мултифункционално. Да, бе. Половината изгоряват. Нищо, няма проблем. Ето 14. Оп, чакай, че сметнах кирка. Благодаря. Какъв този лак? Не, аз просто... Вие едно FPS. Вау. Абе, какъв този кабелстон е? От него ли ти лаги? Да, като го слагам. Чакай, че на мен ми лагна. 60 FPS. Чакай, че пише not respawning. Wow, this is the cool. Гледай го е как се пъкват. Не, аз... Гледай го... гадина. Аз искам да се размножа гъбки. Гличнах се. Нещо ли? Не оправих се. Да, още малко кабелстон. Чакай, сега ще дам 10. 11. Да, благодаря. Защото мисля да си направя такова. Добре, както изглежда фермата за... Какво правиш, бе, човек? Абе, искам да направя ферма за гъби. Как? Еми, те трябва да виреят на тъмно. Пък като разбрах, май няма да се... Направи ги на тука, бе. Някъде където е такова. И колко дълг ще е този клип, защото... Твой клипа не има. Да, де. Нека направя фермата за гъбки да свършвам. Много бързо. Сега като за първи клип. Да. Това пространство ще ни... Загъби. Да. Ма да знаеш, че ще трябва да е тъмно. Ще ми трябва още кабелство. Бягай се. Виж ли? Бягай се. Не тебе! Нали тъмно искаш да бъде? Не! Абе ти химия взема много място. Да, човек, и ти ще взема половината... Ние нали ще го разшаряме? Разшаряме ли? Ще го разшаряме. Дай ми още. Чакай. Като събереш 20. Не е за разшаване. Да, ще ми стигне. Благодаря. Трябва ми още... Ама ти искаш кабелстон ли? За кой не кажеш, бе, човек? Сливи ли имаш устата? За кой ми кирка? Чупи! Не дей гледай. Аз имам. И чупи. Може ли с кирка да я хвърля в лавата? Не, хвърля през. Малко телефон звъни. Вау, да бруталната песен на Електрик. Виждате ли? Оригинална песен на Зитие. Вие какво смислите? На Зитие? Вау! Да, бе. Чакай.
Ах, как ми го взе? А? И мислям това да е от този клип. Епизод. Каквото и да е. Каквото и да е. Извънземно. Земно в. Юху! Достатъчно тъмно ли? Въобще не е тъмно, само така е. Вау, защо? Щом ги засадихме, дай още две. Я кажа, тъмно ли става? Още едно. Да, тъмно е. Но искам... Дай ми едно дърт. Сигурен ли си? Така. Хедшот. Да, също може да снимаме на Counter-Strike. Той е слаб. Не съм, зато ти направи хедшот с мемка. Бре! Колко пъти веднъж? Сори, ама играх за първи път. Какво искаш? Да, за първи път играеш скин. Добре, айде за втори. Да не съм толкова лош. Какъв този лак? Тук и те има лак. Тук и те. Добре, свършим клипчето. Да, и това беше от нас. Става нощ. Чакай малко е. Дай. Добре, какво лагва е? Чакай, че още аз са хора. Дай. Това беше от нас. Иди се предавай. Също така ще снимаме на Counter-Strike. Вече го казах. На League of Legends. И на World of Warcraft. Обаче на последните две сме много слаби. Да, зато и съм 11 лева в лигата. Въй, че висок човек. Ще путна. Няма шанс. Няма. Айде. Добре. И това беше от нас. Довиждане. Благодаря, че ни гледахте. Аз бях Кемпър, а с мен беше Електрик. Ние снимаме с нашите скинове. Купихме си Майнкрафт. За вас. Абонирайте се, харесвайте, споделяйте. Най-важното. Харесвайте и споделяйте. И до скоро!